Полският писател Анджей Сапковски е казал: същността на поезията се състои в това да говориш за онова, за което другите мълчат. Нека чуем какво има още да ни каже за поезията Гергана. Здравейте от мен, аз съм Гергана и ще ви представя едно мое есе, което написах по повод участие в клуб дебати, описвайки какво е за мен поезията и какво представлява тя днес. Какво е поезията? Един ред, един стих, едно изречение. Поезията е изкуство, чувство, нещо, което идва от душата и сърцето. Начин, по който можеш да споделиш болката си или радостта си с целия свят, да покажеш какво губиш, какво си спечелил или какво толкова много ти липсва. Но мисля, че има разлика между поезията, романите и приказките. Приказките винаги имат щастлив край, романите пък са прекалено дълги, докато поезията, това е нещото, което чувстваш сега и искаш да го изкрещиш на целия свят. И това е начинът, листът и химикала. Всичката тая болка я пишеш. Това е нещо като молитва, за да върнеш изгубеното или да получиш мечтаното, което понякога е едно и също нещо. Пишеш, смачкваш листа и хвърляш, правиш си още едно кафе, заобиколен си от листи. Мастилото ти свършва, но накрая го постигаш. Всичката тази болка вече не е в теб, а на листа. И наистина олеква ти. Вече си споделил на някого. Вече си пуснал всичко това, което държа в себе си толкова много време. Защо пък да не пишеш и за радостта? Разбира се, че и за нея се пише. Но каква всъщност е разликата и къде се крие? Радостта можеш да я покажеш на всеки, дори и на непознат, защото си толкова щастлив, че ти се иска да изкрещиш, за да те чуят всички. А болката желаеш да споделиш само на някого, на когото вярваш. Но няма ли такъв, или когато ти решиш, че не искаш да го споделиш, какво правиш отново? Пишеш. Може би ще има хора, които няма да го разберат. Може би ще има такива, чието живот е розов, на други пък черен, един пълен мрак, без край. Дори не виждаш някаква светлина. Но те не пишат. Едните се радват колкото се може повече на живота си, а други се опитват да се измъкнат от дупката, в която са. Те вършат нещо друго и нямат време за това. Но какво по-красиво има, например, от изгрева, от начина, по който виждаш как слънцето се показва измежду дърветата и огрява всичко около себе си. Или когато залязва, как прибира всички спомени. Или пък точно след дъжд, когато усетиш мириса на мокрите дървета, все още тъмното сърдито небе и мъглата, която се прокарва между тъмно-зелените дървета. Някога не си ли мечтал това да го опишеш? Снимката няма да стане толкова истинска, разказът за това няма да бъде толкова конкретен, но ако го напишеш и го опишеш така, както ти си го видял и как те е накарал да се почувстваш, повярвай, способен си да промениш виждането на нечий човек. Ами ако след това, което си написал, всеки започне да се наслаждава на изгрева, на залеза, на дъждовете и на сърдитото небе, това не би ли те зарадвало? Не би ли се замислял как това, което си написал, променя начина на мислене на някого? И дори може би, като види определено нещо, ще се сети за теб. Аз бих се замислила. Дори бих продължила да го правя. Защото светът не е толкова голям, колкото си мислим. Някъде из него може да има човек също борещ се, също следейки тези прекрасни моменти, също пишещ и също толкова приличаш на теб. Откъде можеш да тръгнеш и къде да се озовеш? Писането е надежда, молитва, както казах, щастие. И един ден, когато имаш блестяща кариера, хубав дом, семейство и ежедневието ти е толкова заето, че не би си и помислил да пишеш. Но ако погледнеш измачканите изписани листи, прибрани в някоя папка или натъпкани дълбоко в някой шкаф, ще се сетиш ли за тези малки моменти? За живените мечти, когато си писал, за любовта, за спомените, за това, което си бил, откъде си тръгнал и най-вече какъв си сега? Е, желанията сбъднаха ли се след всички тези молитви? Може би. И какво е добрата поезия днес? Това, което изкарваш от душата си и го споделяш с целия свят. Това, което си изживял ти и никой друг. Това, което те държи жив. Болката, щастието, любовта, страданието, описано в няколко реда.